Представям ви Peugeot 807 с пълен пакет, 4 комарника на вратите. Вратите са електрически, задните работят си. Задните седалки са в перфектно състояние. Ето тук си има копче, натискаш, отварят се, затварят се. Предната седалка има сцепено протрито, но това е кола на 20 години. Отгоре какво имаме? Заключване на прозорците, имаме заключване на вратите. При движение колата стартира, сменено е маслото. След като запалиш, нищо не свети, освен темпомата, който си работи. Ето пише Dead Locking, автоматични стъкла, подгрев на седалките, има тук тази пластмаса поизлезнала малко, ама подгрев, има позиции на седалките за запаметяване и те са електрически. Ето пада с копчето, дига се напред-назад, има надуване, ето и шофьорската. Само че тя трябва да се премести от другата страна. Пада, дига се напред, назад, повдигане, сваляне, всичко и работи. Тавана е провиснал. И това е на тия години колите. Ето, подсещане за колан. Друго какво? Климатроник, радиото, бордови компютър има. Само да видим тук от копчето. Ето, показва си газ, бензин. Тук като на всичките газовата, като е вързана, като падне на 0 бензина, тогава показва колко бензин има, но общо взето бензин има. Разхода на газ е около 12 на 100. И така 5 степенна скорост на кутия, 160 коня. Смена на масло, това е зарядно за USB зарядно. Друго, не знам.